ГЕРБ печели София и Бургас директно, София и Пловдив директно преди до този момент без балотажи. Води убедително в Бургас. Плевен остава в ръцете на Най-Незеленогорски без балотаж. Така. Сега са двамата треньори и двамата с претенции. Ако сега е момента да ги чуем, не знам. Да. Така, Християне? Ами, какво мога да ви кажа? Тук виждам тази треньора. Да, слушам. Абе, просто те забравихме ние тук облечени в тия. Трябва да ви кажа, че Пламен Гихов буквално го взехме от автобуса с колегата от Кавана. Той човека въобще не искаше да идва да говори. Беше толкова афектиран. И след малко ще чуете, че аз го провокирах да кажем онова, което наистина се случи на терена и което той видя. Той човека си каза неща, които наистина са си много верни за българския футбол. И той човека каза, не Албания, не следващия път и някои измислени отбори от не знам си къде ще почнат да бият българския национален отбор, защото такова съдийство българския футбол просто няма да го бъде. И той каза нещо много съществено за отбора на Нафтек. Дай да го чуем. Добре, нали го каза в интервюто? Да. Ето, добре. Какво казва той, което е много интересно, че те какви цели имат и неговата школа какво прави. Ясно. Сега да ги чуем двамата треньори. Значи, по принцип съм човек, който първо търси грешките в себе си и в моят отбор. Аз оставам на вас, вие да коментирате съдейството. Не искам да го коментирам. Грозна история за българския футбол. Постоянно се коментира и се говори. С такива мачове нищо не печели българския футбол. Не знам вие дали сте на друго мнение. Аз, ако бях треньор на отбора, който победи, бих се срамувал от този мач. Стана ли на вас ясно, защо точно бе показан червения картон на вратаря? По времето четвъртия съдия дойде и обясни, че за псовня на вратаря Линков след последния съдийски сигнал главният съдия му вади червен картон. Сигурно толкова бяха притеснени домакините, че трябваше да... На моменти си мислех, че с 8 човека трябва да останем, за да може да са по-спокойни. Казвам ви още веднъж, срам ме от този матч. Срам ме като човек, който работи в футбола. Не знам те на какво мнение са. На официалната трибуна един уважаван футболист Емил Спасов каза, че той такъв матч не е гледал. Дуспа, червен картон, изваждане на противник състезател. Вие съгласни ли с такова мнение? Уважавам мнението на Емил Спасов, един футболен човек, един добър футболист от близкото минало. Смятам, че моето мнение не се различава от неговото. Нали? Става въпрос за ущърб на нашия отбор, за дуспата, за червения картон. Не знам, ако аз съм гледал друг матч, моето мнение съвпада с това на Емил Спасов. Това е срам за българския футбол, казвам. С такива мачове ние не можем да растем напред. Затова не бият отбори като Албания. Ще вървим по-назад към африканските страни с такива мачове. Нафтекс има ли цели в първенството? Имам предвид, естествено, че има, но има ли високи цели? Поставяне за влизане и връщане в елита? Значи, казвам ви го и дано да го чуят повечето колеги, да не се притесняват, че Нафтекс има цел влизане. Значи целта на Нафтекс е, знаете, че Нафтекс направи най-добрата детско-юношеска школа. 3 години подред доминираме с шампионски титли и Купа БФС. 12 човека от отбора от детско-юношеската школа, 18-19 годишни днес бяха на терена. Целта ни е тая наша продукция да влезе в мъжки отбор и отбора след година или две да е с по-високи претенции. Играем матч за матч, нямаме поставени цели А група, така че да не се притесняват треньори и ръководство на кандидатите за влизане в А група. Аз няма да коментирам тия неща. Не съм съгласен само с първата част на това, че победата беше трудна и измъчена. Значи, трудна, в смисъл, че нашите футболисти фърлиха много усилия и много зор, но аз мисля, че категорично през целия матч диктувахме играта, бяхме по-добри отбор, имахме много бройни положения, не мога да кажа 2 или 3 или 5 или 10 на полувреме, но доста положения. Върха на всичко беше пропуснатата дуспа. Една налепана грешка бързо след като поведохме рано 1-0. Една налепа грешка в защита колективна. Аз мисля, че много така сериозна грешка. Аз показах човека, който от пеката се виждаше, че е сам. Не мога да се съглася, че този нисък футболист ще ни вкара гол с глава почти на гол линията. Но така или иначе допуснахме тази грешка и бързо загубихме ранната инициатива, която бяхме поели. И след това се наложи малко повече да се трудят от необходимото. Видяхте, стигнахме и до дуспа, пропуснахме. Значи аз не знам претенциите на гостите за тази дуспа, но според мен за удар с игра има шут към
противниковата врата с сила, който отива в посока на вратата. Сега чувам, била неволно. Той футболистът не спори, че удря го в ръката. Какво значи неволно? Неволно, тя е на 10 метра оттам и топката го удря в ръцете. Аз нямам въобще. Значи за двете спорни ситуации, които евентуално могат да имат противника някакви претенции, аз само от моя страна съм категоричен, че абсолютно и двете бяха абсолютно точни и верни отсъждания на съдията. Значи Дуспа 100% има. И второто нещо, в което аз ви казвам, аз бях на 1 метър от вратара и чух грозната му псуня. Аз съм сигурен, че ако си пуснете камерите, ще видите, че и горе, ако някой е работил, и горе се чуят. Псунята на вратара срещу главния съдия беше и много силна, и много ясна, и много така. Щеше да бъде престъпление, ако не се вземе отношение по това нещо. Пак казвам, за съдийството повече няма да коментирам, не ми е работа. Моето мнение е другото за играта, че нашите футболисти подаръци не получават. Много се трудят, аз това ги поздравих сега и само това ми упрека към тях, че всичко постигаме с много големи усилия. Трудиме се много тичат, даже мисля, че днеска тичаха повече от необходимото, бориха се и правят елементарни грешки, които така бих могъл да кажа не само, че не подхождат, ами не са нормални за сериозни футболисти и за сериозен отбор като наши. Жалкото е, че получихме две, даже бих могъл да кажа 3 сериозни контузии отново. Знаете, че ние сме с една ограничена група. Днеска групата беше от 17 човека, тъй като юношата Пламен Атанасов, който взима групата от четвъртък, има някаква контузия от юношския матч. Бехме 17 човека. Видяхте, Антон Димитров получи сериозна аркада. Не вярвам, че ако се шие това нещо, сега отидат болницата до 2-3 дена се оправи до сряда. Катериев получи разтежение още към 25-30 минута. Мисля, че той трудно ще се оправи да тия 2 предстоящи домакински матча за купата и за първенството. Специално поздравявам за мъжеството и духа, което показа Иван Петков. Той, по думите на доктора, трябваше да бъде заменен на по-времето, че има сериозно повреждане в колянната става. Дали е връзки или менискус, не мога да кажа, той има там стара операция. Дано да не е нещо сериозно, но определено доктора така беше казал, че и той трябва да направи смяна и след като направихме през първото полувреме и ако бяха направили 2 принудителни на полувремето, ще да ни оставим в една доста тежка ситуация. Така беше, това беше от Вили Вуцов. Къде? Добре, сега продължаваме.